Миналия път в остров пълна драма. 22 души дойдоха и разбраха, че ще прекарат 8 седмици в прогнил летен лагер. Състезателите се сблъскаха с първото предизвикателство – да скочат от скала в гъмжаща от акули вода. Повечето скочиха, но някои трябваше да носят ужасната шапка на пъзловци. На церемонията край лагерния огън накрая останаха двама. Къртни има опит като инструктор в летни лагери, но отказа да скочи. А Езикил веси всички момичета в лагера с сексистските си коментари за жените. Накрая, първият състезател, изгонен от остров пълна драма, бе Езикил, който доказа, че домашното обучение и оцеляването нямат общо. И така, кой ще бъде изгонен тази седмица край драматичния лагерен огън? Вижте до вечера! В остров пълна драма! Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана. За мене, за мене, световната слава. За мене, за мене, световната слава. Сутринта е! Да ти приличам на фермер ранобуден? Здравейте! Дано сте спали добре? Здрасти, Крис. Изглеждаш много яко в тези шорти. Знам го. Добре, дано сте готови, защото задачата ви започва след точно 1 минута. О, извинявай, не знам дали ще стигне времето за закуска. О, ще получиш закуска, Оуен. Веднага след като пробягате 20 км покрай водата. О, сега ти е забавно. Знаеш ли на мен какво ми е? Ева, опитай да се контролираш. Харесва ти, признай. Понякога остават 30 секунди. Добре, онази Ева трябва някак да овладее гнева си. Тук е само от един ден, а вече си изхвърли куфара и щупи ключалката на нашето спално помещение. Добре, бегачи! По местата! Готови? Старт! Колко ли още остава? Само не ходи до мен. Я внимавай. Аз не бягам. Определено не бягам с високи обувки. Нямам вече въздух. Май се разболявам. Да, от болестта преяждане. Я се стегни. Ти що не тичаш с тия кокили, клющави? Ух! Много се уморих за обиди. Давайте напред, хора! Ако не стигнете за вечеря, няма да ядете! Толкова го мразя! Много е спешно! Елате! Успяхме! Защо закъсня? Загубихме предизвикателството. Мисля, че имам ускорено сърцебиене. Хей, чакайте! Те загубиха. Значи, ние спечелихме. Спокойно! Задръжте ентусиазма! Това не беше задачата! Какви ги говориш? Кой е гладен? След цяла седмица кафява помия, едва не заплаках пред тази храна. И после я видях.
Масата с храна беше чудесна. Имаше пуйка и сладкищета и още толкова много неща. И може ли минутка? Добре, хора. Време е за втора част от задачата. Мисля, че храната е втората част. Какво още искаш от нас? Готик момичето е право. Не ти ли стига до сега? Ами, нека да си помисля. Не. Идва времето за будна тон. Какъв атон? Спокойно. Няма да е трудно. Отборът с последния останал лагерник печели неуязвимост. Значи казваш, че бягането и тъпчането с пуйки са част от злият ти план да ни е по-трудно да останем будни? Точно така, Гуен. Много е добър. Бързо, бързо, бързо! Ехо, колко ли време ще мине преди всички да заспят? Около час-два. Не е толкова. Вече минаха 12 часа, а всички състезатели са съвсем будни. Да не спя 12 часа! Мога да го правя на сън! Буднат тонът бе определено най-бруталното нещо, което някога съм правила. Това е най-скучното нещо, което някога съм правила. Можеше и да е по-зле. Така ли? Как? Ако теб те няма с кого, щях да си говоря тук. Така, моята стратегия е да накарам други двама да се съюзят с мен и да сме последните трима. Остава да се разбере кой да е толкова отчаян или неориентиран, че да прави каквото казва. Какво правиш? Опитвам да накарам кръвта да ми тече в главата. Мисля, че става. Може ли да опитам? Добре. Супер! Линдзи, Бет, хайде да поговорим, моля. Хайде. Така, аз имам план да останем с още двама и да сме последните трима. И аз избрах вас. Наистина? Да знаете, че това е много сериозна работа. Така ще ви се доверя напълно, докато сме тук. А доверието е двупосочно. И ще правите каквото ви кажа. Супер! Ще сме последните три! О, Боже мой! С Хедър и Линдзи ще сме от последните три! Аз ще съм от последните три! От последните три! Чудя се после какво ще стане. Като говорим за съюзи, виж кого смятам за много сладък. О, не можеш. Ама защо? Защото е от другия отбор. Аха. Не може да се срещаш с него. Това е срещу правилата на Съюза. Това срещу ли е? Помниш ли какво казах за доверието, Линдзи? Разбира се, винаги можеш да напуснеш. Но тогава знай, че не мога да те пазя от отпадане. Но аз искам да съм в Съюза. Добре, разбрахме се. Хедър каза да не излизам, но не каза да не го харесвам. Отивам до тоалетната. Това не е ли плеерът на Ева? Да. Тя няма ли наистина много да побеснее, когато разбере, че го няма? Аз точно на това разчитам.
Поздравления за всички! Будни сте един ден и една нощ. А сега нещо по-сложно. Приказки! О, не говори, сериозно. Някога, много отдавна, имало едно скучно кралство. Скучно село. А в това скучно приспивно село, пълно с много скучни деца, които правили много скучни неща. Дънер. Реших, че ако не спирам да се движа, ще ги победя всичките. Само трябваше да се концентрирам. Да поговорим за стратегията. Беч? Добре. Любима песен? Последен зов. Кой цвят обичаш? Среднощно синьо. О, мистериозно! Красиво! О, не заспивай! Добре, бързо. Любим киномомент. Ще ми се присмиваш. Няма, обещавам. Добре. В края на филма, онази целувка, оня за момчето и трите момичета. Сещам се за него. Харесваш този филм? Споменах ли, че изядох целия онзи боб, печен с кленов сироп? Странното при боба е... после ходя на съд. О, супер! Дори са заспали заедно. Още ли не спиш? Да. Странно е, но мисля, че съм толкова уморена, че не съм уморена повече. Ти какво смяташ? Наистина нямам представа. Къде беше малката мечка? Виждаш ли голямата? Следвай дръжката до ярката звезда. Полярната. И ето я там. Супер! Вижте го. Като статуя е. Не е помръднал вече 50 часа. Ей! Ей! Йо! Смайващо. Ама че концентрация. Клепачите му са оцветени, видя го! Стига, бе! О, трябва да го видя. Това е толкова невероятно, но пак отпадаш готин. О, гадно, получи се! Този се напишка!
Бих дала всичко за едно кафе. Какво ново при вас, хора? Хайде, заспивайте, моля! Трябва да пина малко. Каквото и да е. Моля те. Добре. Петимата останете с мен, останалите изкапете се за Бога. Воните! Аз не исках да стигам до тук. Както казах на готвача Хачет, казах го снощи. Дано не се налага. Но, Боже, те не се дават. Затова ви подлагам на най-монотонното нещо, което знам. Какво? Сега какво? Добре, хайде. Давай го. Историята на канал. Започваме. Първа глава. За бобъра. Национален символ и истинска шапка. Стига. Което обаче предначертава обсъжданията преди войната от 12-та година. Трент. Не ме оставяй. Време е за тоалетната. Кой отива? Издържах до сега, скъпа, ще я издържа до край. Да, но още няколко такива разказа. Имаш 5 минути, ако не ти пречи компанията. Добре, но не се приближавай. Ох. Дънкан, вътре ли си? Хей, какво има тук? Изглежда Дънкан е отнесъл плувката. Затова победител в Буднатона ни е... Уен! Крещящият гофър печели! Къде ми е MP3 плеерът? Някой го е откраднал! Трябва ми музика! Никой никъде няма да ходи, докато не си върна плеера! Чуйте, най-добре го върнете веднага, или тя ще разруши лагера. Здравейте! Еха, тук никак не е добре. Някой открадна плеерът на Ева. Случайно да е това? Чудех се на кого ли може да е. Намери го край огъня. Сигурно е паднал. О, благодаря! Чудно, чудно! Моля? Да настроиш срещу нея цял отбор? Най-лесната работа. О, много съжалявам за недоразумението. Явно никой не го е откраднал. Добре, може би аз малко прекалих. Всеки даде вота си и взе решение. Има само 9 бомбончета на подноса. Когато ви извикам, елате и си вземете бомбонче. Този, който не получи бомбонче тази вечер, трябва незабавно да се върне на кея на срама и да се качи на лодката на загубеняка. И не може да се върне. Никога. Първото бомбонче отива при Дънкан. Бриджит, Къртни, Кейти и Сейди. Тайлър, Диджей, Джеф. Хора, това е последното бомбонче за вечерта. Харалд. Ева, кеят на срама те чака. Така. Точно така.
На кого пък му е притрябвало това шоу сега? Ау! Пожелавам ви лека нощ! В безопасност сте! Нали ви казах? Не може да се държиш като психопат и да очакваш да ти прощават. Колкото и да си силен, бърз и як. Тя няма да направи кариера, ако не се научи да работи в екип. Но Ева беше една от най-добрите. Вече я няма. Сега само аз съм толкова добра. Чао, Ева! Майчице! Май характерът ми пак се прояви. Да, знам. Все пак те изгубиха силен състезател. Дано го осъзнават. За костура! И нека останат най-добрите другата седмица.